Какви енергийни компании предпочитат инвеститорите? Това е темата ни днес. Здравейте, вие сте с Инвестбук, аз съм Таня Кръстева. Резултатите от първият референдум в най-новата история на България все още не са напълно ясни, но според междинните данни гласувалите са около 20%. На въпроса да се развива ли ядрената енергетика в България чрез изграждане на нова ядрена електроцентрала, са отговорили малко над 60% от пусналите бюлетина. За българския референдум и за друг референдум, който разбуни европейските духове преди няколко дни, ще включим по скайп от Лондон анализатора Юлиан Попов, който е председател на управителния съвет на Българското училище за политика. Здравейте, господин Попов. Добър ден. Предполагам, че следите какво се случва в България. Как оценявате резултатите от референдума? Изненада ли ви, че по-голяма част от гласувалите искат ядрената енергетика в България да се развива? Не ме изненада, тъй като гласуването, за голямо съжаление, върви в много голяма степен по партийна линия и партийни пристрастия. На практика хората не гласуват за това дали искат ядрена енергетика или не, а дали подкрепят една политическа партия или друга. В този смисъл това не беше изненада. А какви са перспективите според вас за българската енергетика след резултата от референдума? Според мен са същите, каквито бяха и преди. Аз лично смятам, че без да имам някакво специално отношение към атомната енергия, смятам, че един нов проект би бил просто непосилен за България. Това е от една страна. И в този смисъл, дали имаше референдум или не, проектът Белене не би се реализирал. Освен това, България има много други ресурси, енергийни ресурси, които би могла да развие. И според мен резултата от референдума ще бъде просто едно по-широко признание, че трябва да започнем да мислим по малко по-различен начин за енергетиката. През енергийна ефективност, през възобновяемите източници и също през свързването с другите страни, с модерни мрежи, супергрид и смарт гридове, които дават възможност за действително отворен пазар в европейски мащаб, а не както сега, както сме затворени в някакви такива енергийни острови. А смятате ли, че подобен вид въпроси трябва да бъдат предложени за референдум? По принцип, референдум е сложно нещо. Мене не ме очудва това, че 20% гласуваха. Той беше много прибързан този референдум. Сега в момента се говори за референдум в Англия и министър-председателят обеща референдум в Англия, но този референдум го обещава преди 2018 година. За да се направи референдум за бъдещето на енергетиката или за нещо друго от този порядък, би трябвало да се даде поне една година, ако не 2 или 3, за дебати, за изследвания и така нататък. Всяко нещо, което е направено за 2-3 месеца, няма някакъв особен шанс да успее, независимо какъв точно е въпрос. Въпросът беше неясен. Да, т.е. смятате, че българите все пак не са имали възможност да вземат информиран избор, така да го кажем. Не са и разбира се не пожелаха, защото избирателят е много умен. Ние винаги подценяваме избирателя, винаги казваме, те не знаят. На практика е точно обратно. Много често експертите не знаят, политиците не знаят, лидерите не знаят, но избирателя знае много добре, защото той е колективен ум. Поради тази причина той в много случаи е доста по-напред в играта от другите. И за да може тази игра да се изравни, трябва да се положат много усилия, за да може да се проведе интелигентен и задълбочен разговор с него. Вие споменахте, че в Лондон също се говори за референдум. Как се приема там изказването на Дейвид Камерън за организирането на референдум за оставането на Великобритания в общността? Тони Блеер много смешно го описа, го сравни с един комедиен герой, един комедиен уестърн, който изкача пред някакви бандити и казва, ако не извършите това, което аз ви казвам, ще се гръмна. И неговата е малко такава. Той е принуден да предприеме такива драстични мерки поради натиска, на който е подложен от партията за независимост на Великобритания, която е водена от Найджел Фарадж, който е много забавна и популярна, крайно популистична фигура.
Но тъй като популярността на тази партия се надига много, вече над 10%, той трябва просто да предприеме някакви мерки. За съжаление, Дейвид Камерън не е... той е главно пиар фигура и затова той предприема много силови пиарови мерки, но не съдържателни. Ако човек се задълбочи в това, което той е казал, всъщност нищо не е казал. Казва, че ние ще обсъждаме, ние ще говорим, до 2018 година трябва да има референдум и така нататък, но го казва по един много решителен начин. Казва нищо по един решителен начин. Но в същото време аз смятам, че антиевропейските настроения не само в Великобритания, но и в много други страни са се надигнали. Те са популярни и затова неговата позиция се приема така с доста голямо одобрение, над 50%. А според вас, кой би спечелил и кой би загубил повече от евентуално излизане на Великобритания от Европейския съюз? Ако излезе Великобритания от Европейския съюз, ще загуби Европейския съюз и Великобритания. Аз обаче не мисля, че ще излезат. В най-лошия случай ще се стигне, или може би в най-добрия, ще се стигне до някакво предоговаряне на някои ключови точки от Европейския договор и е възможно да се направят някои отстъпки за отделните страни да не се включват в всяко едно европейско законодателство и принцип, абсолютно задължително. Всъщност данъка върху финансовите транзакции е едно подобно изключение. Да, това е едно от нещата, което специално за Великобритания е важно, заради лондонското Сити. Тоест, това е една индустрия, която е много развита. Това е сега едно във Франция, да отидеш и да ги удариш в селското стопанство и общата селскостопанска политика и субсидиите. Тоест, всяка страна си има някакви интереси. Дейвид Камерън всъщност повдигна и въпроса как Европа да стане по-конкурентна, отворена и приспособима. Виждате ли в решението до този момент стъпка в тази посока? Не, все още не виждам. Всички се задават този въпрос, защото Европа е неконкурентоспособна, влачи се, бюрократизирана, няма системи за решение, нито е единно цяло, нито пък е добре работеща федерация от отделни части. Но проблема с конкурентоспособността е много сериозен. И е много трудно да се реши и надали с референдума на Дейвид Камерън, с излизането на Великобритания, този въпрос може да се реши. И надали Великобритания сама би могла да се реши този въпрос. Той е много свързан с ефективността на производството, на енергийната ефективност, образованието, образоваността, не просто образованието, всичките тези неща и в много голяма степен цялата бюрокрация и леснотата или трудността човек да започне бизнес. Всичките тези неща някакси страдат в Европа по различен начин в различните страни, разбира се. Аз ви благодаря за този коментар, който направихте в нашето предаване. Сега ще продължим с енергийната тема, но в доста по-различен аспект. С финансовият анализатор Красимир Йорданов ще коментираме как инвеститорите оценяват различните енергийни компании, къде виждат потенциал и на кои компании гласуват доверие. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте. Компаниите в енергийния сектор, да започнем първо в България, вече са доста интересни за инвеститорите. Увеличиха се енергийните компании, които са и на българска фондова борса. Как инвеститорите приемат този сектор и ще продължи ли да поддържа интереса към него, както до сега? Определено това е положително, че има подобен род компании на българска фондова борса, тъй като увеличава така обхвата от различни инвестиционни алтернативи. Освен това са големи компании, които традиционно по принцип предлагат дивидендна доходност и са атрактивни за големите институционални инвеститори, като пенсионните фондове. Сега в България самия борсово търгуван обем free float е доста нисък, което ги прави малко по-малко привлекателен, но все пак е по-добре да са на борсата, отколкото да не са там. Миналата година всъщност имаше голям интерес към приватизацията и
целият пакет, който беше предложен държавно от всички електроразпределителни дружества, всъщност беше продаден. Инвеститорите го презаписаха и горе-долу, откакто стартира IPO-то на тези компании, средната доходност е около 10-15%. Всъщност в глобален мащаб едни от най-големите компании са в енергийният сектор. А как се представят те през последната година? Какви са техните резултати? Миналата година цените на акциите се движиха без промяна, тъй като първо през 2011 година направиха доста добра доходност и след това прекъснаха тази тенденция през 2012, но пък техните резултати всъщност бяха повлияни от дългата криза в еврозоната и свиването на икономиките там, тъй като от този сектор компаниите са силно циклични и когато има рецесия в дадена икономика, техните финансови резултати се влошават. Но тази година очакванията са, че най-вероятно ще станем свидетели на възстановяване на доверието в тях, тъй като те като цяло предлагат към настоящия момент доста добра дивидентна доходност и са обект, така са добър инструмент в портфейлите на тези инвеститори, които търсят такава дивидентна доходност вместо капитала печалба. От порядъка на 6-7%, това е доста над, вече зависимост, но доста над нулевите лихви, които предлагат еврозоната и американската икономика и въобще в световен мащаб. Това означава, че най-вероятно ще има така доста интерес силен към тях през тази година. Той ще зависи всъщност и от цените на петрола. Как очаквате да се движат те? Много анализатори предричат една спокойна година за най-вероятно няма да има голяма волатилност, тъй като няма и очакване за доста така съществено раздвижване на икономиките. Разбира се, от друга страна, ако се покачат инфлационните очаквания, то тогава цените не само на петрола, но и на всички такива борсово търгуеми стоки ще се покачат. Но за сега тези рискове са минимални. А какъв е интересът на инвеститорите към компаниите в сектора на зелената енергия? Продължава ли да бъде засилен интерес към тях? Те имаха така и доста трудности през миналата година, ако трябва така да го кажа. За съжаление, трендът горе-долу от 2008 година е все надолу, тъй като там всъщност правителствените политики изкривиха доста пазара. Получи се, особено в сектора на производителите на фотоволтаици, получи се така едно доста свръхпредлагане и капацитетите, които бяха инсталирани, надвишиха двойно търсенето. Макар че самото търсене нарасна двойно, то капацитетите нараснаха четворно и това всъщност оказа така доста свръхпредлагане, имаше доста свръхпредлагане на пазара, което натисна цените, печалбите и продажбите паднаха на самите дружества, приходите говорим. Това нещо срина и самите цените на техните акции. От друга страна, вместо самите те да фалират, т.е. една голяма част от тях да фалират, този излишен капацитет да бъде освободен, най-големият производител в света Китай съобщи, че ще продължи да финансира тези компании, дори с цената на това, че те продължават да губят, което задържа цените на ниско ниво. И всъщност тези инвестиции, техните акции не са привлекателни като производители. Сега е изгодно да си от страната на този, който развива централа или пък се слага фотоволтаик или соларна покрива, тъй като от една страна тарифите за изкупуване са все още високи, те не могат толкова бързо да реагират на спадналите цени на фотоволтаиците, а цените на фотоволтаиците спадат доста бързо и се получава една доста добра норма на доходност от самия проект. А всъщност има ли връзка между акциите на двата вида компании, тези, които са от зеления сектор и тези, които се занимават с конвенционална енергия? Конвенционалната енергия, понеже там до някаква степен имаме свободен пазар, в световен мащаб говорим, разбира се с различни нюанси, и там всъщност целият пазар се движи от търсенето и предлагането, т.е. от чисто макроекономически променливи. Докато примерно в сектора на възобновяемите енергийни източници, те са изцяло на политическа подкрепа и там не можем да кажем, че за момента те не могат да се конкурират с традиционните и по тази причина не са тясно корелирани двата сектора. В момента, в който те станат конкурентоспособни на конвенционалните енергийни източници, тогава вече
ще бъдат тяхно корелирани и цените на акциите на едните и на другите ще се движат в тесен рейдж. Имат ли такъв потенциал според вас? Определено имат. Дори вече се говори за така наречения мрежови паритет, конкретно за соларните производители. Тоест в момента, примерно в Германия, за едни средно големи фотоволтаични централи, цената, на която всъщност разходът за произведената електроенергия от фотоволтаичната централа е по-ниска от цената в битовата мрежа. И тази тенденция според вас ще продължи? Ще продължи, тъй като не само цените на тези крайните продажни цени на тези фотоволтаици падат, но падат всъщност и разходите на самите производители, тъй като когато имаш изключително огромно производство, се наблюдава така наречената икономия от мащаба, което означава, че производствените разходи падат драстично. И това се наблюдава и в фотоволтаичния сектор. Китайските зелени компании ли ще продължат да диктуват случващото се в този сектор? Китайската комунистическа партия обявила, че това е приоритетен сектор в следващите 5 години. Така че определено те ще бъдат. Освен това, те са склонни да финансират и губещи компании, за разлика, да речем, от западните компании в Европейския съюз и в Щатите, които не се радват на такава подкрепа от правителството. Тоест правителството не ги финансира на всяка цена, както е при китайските, така че най-вероятно техният дял в световното производство ще се увеличава. Аз сега предлагам да чуем малко повече информация за китайската икономика. Китайските борсови индекси се повишиха до 7-месечен връх, повлияни от позитивните данни за промишления сектор в страната. Статистиката показва, че печалбите на китайските индустриални компании са се повишили с 17% през декември. Китайският бенчмарк Шанхай Композит се повиши с близо 2% в първата борсова сесия за тази седмица, като достигна най-високите си нива от началото на юни насам. Капиталовите пазари в поднебесната империя са във възходящ тренд от началото на декември, повлияни от прогнозите за по-бързо икономическо възстановяване, както и от очакваните мащабни инфраструктурни проекти, финансирани от правителството. От 3 декември до сега Шанхай Композит се повиши с над 15%. Днес пазарните участници имаха и още един повод за радост. Печалбите на компаниите от индустриалния сектор бележат ръст от 17% през декември до близо 900 милиарда юана. Общо за 2012 ръстът им е с над 5%. Икономистите обаче отчитат и сериозните рискове пред китайската икономика. Един от тях е силната задлъжнялост на компаниите. Ниските лихви и финансовите инжекции от страна на Централната банка и правителството през последните години доведоха до утрояване на задълженията на публичните дружества в Китай, които по последни данни достигат 1 трилион и 700 милиарда долара. В края на 2007 година те бяха на стойност малко над 600 милиарда. Това означава, че лихвените плащания ще вземат все по-голям дял в балансите на китайските компании. Междувременно Централната банка на страната публикува прогнозата си за икономическия растеж през 2013. Според институцията той ще е около 8%, а темповете на инфлацията тази година ще са на ниво от 3%. За сравнение, през 2012 китайската икономика отчете ръст от 7,8%, а инфлацията за годината бе 2,6%. Господин Йорданов, имаше доста опасения от това, че китайската икономика ще се забави и ще рефлектира и върху европейската икономика. Сега виждаме едни доста добри данни. Има ли повод за оптимизъм относно китайската икономика? Определено за сега поне и в статистиката не се отразяват тези очаквания за твърдо преживяване на китайската икономика. Но тук може би най-вероятно става въпрос за маскиране на данните и за прехвърляне на загубите, тъй като все някои, т.е. има натрупвани загуби в недвижимия сектор и тези загуби се обират от банковия сектор най-вече, докато бюджета, Китай има доста големи резерви и може да ги подкрепи и това не е проблем. Но разбира се, това пък ще окаже влияние на други пазари, тъй като ако тези средства отидат за капитализиране на китайските банки, от резерва говорим на Китай, то съответно темповете на покупки на държавни ценни книжа, американски държавни ценни книжа, вероятно ще спаднат и това ще се отрази на нивото на доходност на американския дълг. Така че икономиката е скачени съдове и все някъде избива. Кой всъщност ще пострада най-много от забавянето на китайската икономика? Съединените щати или? Разбира се, целият свят, тъй като може да се каже, че от 2008 година насам, откакто стана тази криза,
Ръстът на глобалната икономика се дължи най-много на развиващите се пазари, като Китай, Индия, Бразилия. Така че това нещо ще рефлектира въобще в целия свят. Ще има отражение на забавянето на китайската икономика. Между другото, на Световният икономически форум в Давос стана ясно, че така най-оптимистично настроени са инвеститорите в акции, бизнесът и политическите лидери все още така изказват своите притеснения за развитието на европейската и въобще на световната икономика. Това е така, тъй като доста структурните промени, структурните реформи не са се случили. От това от една страна, от друга страна самите инвеститори те бяха така доста оптимистично настроени през 2007 година. Не виждаме докъде се стигна, така че това не е мерило за някакви бъдещи тенденции. Аз мисля, че като цяло нещата са умерени, т.е. нито ще има някакви сътресения, нито пък бързо икономическо възстановяване. Аз ви благодаря за това участие. Световният икономически форум в Давос от двете страни на барикадата. Това ще е темата на сделка на седмицата тази вечер. Събеседници на водещия Делян Петришки ще бъдат Максим Бехар, главен изпълнителен директор на M3 Communications Group. Негови опоненти са Константин Кисимов от групата на възмутените и Ангел Славчев, национален координатор на протестите срещу шистовия газ. Началото е точно в 21 часа. Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Фейсбук или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.